празника, за който казахте, че току-що се завършва, колко сега той и къде му види? Well, the celebration you mentioned, where is in the Bible, what is like? Hanukkah? Can you remember your Bible call it the Feast of Dedication or the Feast of Lights? I can't remember. John 10:22. Йоан 10, 21 стих, 22 стих, празника на освещението на храма или празника на светлините? I can't remember what word it's used now. Празникът на освещението на храма. Aha, okay. 10-22. 22. И не стъпи в Иерусалим празникът на освещението на храма. Беше зима. Okay. So, всъщност храма е в курсив празника освещение. Yeah. Беше зима. Yeah. So that's in Hebrew Hanukkah. На иврит Ханука. Which was the rededication. Let's do it very quick. Desolation of. How does it say that the something of desolation was set up in the temple? What's the? Can you read the term? Yeah, it was set up in the temple about 190 years before this verse. 119 години преди този стих мерзост е била поставена в храма. This was the Syrians had captured the temple. Сирийците са били превзели храма. They had set up an image of Zeus in the temple. И са поставили и образ на Зевс в храма. And had offered pigs in sacrifice on the altar to Zeus. И са пожертвали свине и други жертви върху олтара на Зевс. And then little less than 4 years later, и след 4 години the Jews overthrow the Syrians. Юдеите са победили и са изпъдили сирийците. Cleanse the temple. Очистили храма. They have enough oil for one day. Имали са достатъчно масло за един ден. But it takes cleansing in the Bible takes 7 days. Но очистването в Библията отнема 7 дни. So they've got only one day's worth of oil. Така че са имали само масло само за един ден. But they needed to last 7 full days. На тях е необходимо това масло да стигне за цели пълни 7 дена. And through a miracle it lasts 8 days. И чрез чудо това е продължило за цели 7 дена. 8 days. За 8 дена, извинявам. And so that was the time when the temple was rededicated. Това е било времето, когато храма е бил посветен отново. This is not Herod's temple. Не е Иродовия храм. This is the one that you read about in Ezra and Nehemiah. Това е храмът, за който четем в Езра и Неемия. Anyhow, so that's the celebration there. Това е празнуването, за което става дума. Another question. Други въпроси. I would like to ask you a question. Искам да ти задам I'll ask it въпрос. first in Bulgarian though, because half the people here don't speak English. All right, you translate. Okay. I prefer to be a diplomat all my life, so according to this, I would like to say that I eat pigs, yes. Чакай да само да превеждам. Искам да бъда дипломатичен в моя живот, но мога да кажа за себе си да, ям свине. I like the meat of the pigs. Actually, I Харесвам find it свинското quite delicious. И го намирам за вкусно. I'm sure that actually you do have the same understanding that the people of Israel, they really hurt God. They really put him in pain by humiliating him through history, by rejecting him. Чакай да погледа. Аз не знам дали осъзнавате, че хората, израелтяните са отхвърляйки го са унижили Бога. But I would like to say, in this world we have like a tree with the really official ways of knowledge, pursuing knowledge. Ние в този свят имаме нещо като преследване на познанието. Три пъти има основно. 3 пъти. Един интелектуален път, One of them is intellectual, другият път на мистицизма, mystical, и третият and the third психологическия one път. is psychological.
Когато става дума за християнството, ние сме изправени пред, особено в Съветен контекст, we are facing in a New Testament context. Ние сме изправени пред възможността с ролята на Святия Дух и Божия Дух да разполагаме с такова мистично познание, което е... By the Holy Spirit to give this mystical knowledge. Добре, ще го кажа на английски в едно изречение, след това ще ти помогна. Добре, ти си го преведи на български. Okay, according to the New Testament, we have this legacy. The God Spirit, the Divine Spirit is our leader. You use very nice metaphor about the Israelites and the desert. But according to this, why everybody leading in different direction, and the complication itself comes when many of the Christians nowadays are just extremely practical. We want to get the visa for heaven. We're not interested about knowledge of God or feelings for God. We just want to go in heaven. We just want to be saved, and that's it. So according to this itself, Christianity is poor. It loses so much by just being orientated by getting a salvation, and that's it. Many of the people never realize who God is, never read with a real understanding of God, and never gain a true feelings for this. Okay, so, stop for a moment and put it in Bulgarian. Това, което казвам, че казването идва, когато ние мислим за Бог, ориентирани единствено през спасението, което смятам, че е сегашното състояние в днешно време, и когато в Новия Завет срещаме един наистина мистичен начин за възприятие заради Святия Дух, и защо имаме различни резултати тогава? Ако хората следват Святия Дух, защо стига до такива различия в своите възгледи? So according to this, actually itself, the quest for truth looks like the most complicated matter in this world. So how on earth I could recognize somebody to be like a part of the divine body, like they never do have true inspiration and recognition of the sacrifice, the ultimate sacrifice, which is presented the God's blood, the blood of Jesus Christ. This is the ultimate sacrifice, and many of the people never have the theological knowledge to really recognize this sacrifice. So how on earth I could in Bulgarian now, in Bulgarian for them. Okay, в тази връзка искам да кажа как може да се разпознаваме като наши ближни или хора от църквата и наши брати, хора, които никога нямат едно по-обосновано богословско виждане за сложността и спецификата на Христовата жертва, за това, което тя представлява като мисия, като факт, като ситуация. Let me give you a little story from my life. Нека да ви дам една кратка история от моя живот. This happened 44 years ago. Преди 44 години се е случило това. I met a man whose father was a Presbyterian pastor. Срещнах човек, чийто баща е презвитериански пастор. And he said to me, I think we need to start a ministry for the teenagers in this city. И той ми каза, аз мятам, че трябва да започнем служение за тинейджерите в този град. I said, well, okay, that sounds good. И аз му казах, добре, звучи добре. This was in America, yes. Да, това е баща. And somehow a Catholic girl joined with us. И по някакъв начин момиче, която беше католичка, се присъедини към нас. And we really didn't know what to do with this girl. И ние не знаехме какво правим с това момиче. We'd meet every morning to pray. Срещахме се всяка сутрин за молитва. We would pray and she would just sit there. Ние се молихме, тя само седеше там. We'd talk about the Bible. Ние говорихме за Библията. It was clear to us she never read the Bible. It was very clear to us she had never read the Bible. И беше много ясно, че тя никога не беше чела Библията. And I mean, we just didn't know what to do with this girl. Ние просто не знаехме какво правим с това момиче. So we met together for I think 6 weeks every morning. И за цели 6 седмици ние се срещахме всяка сутрин. And then started ministering to these teenagers. И след това започнахме да служим на тези тинейджери. And nothing happened. Nothing happened. И нищо не се случи. Finally, after 6 weeks, и най-накрая след 6 седмици, the brother and I were talking to each other. И този брат и аз си говорихме един с друг. We said, look, nothing's happening, it's not working. Ние си казахме, нищо не се случва, не проработва. I think we should stop. И смятам, че трябва да спрем. And for the very first time, this Catholic girl spoke. И тогава за първи път това момиче католичка проговори. She said, I thought we were doing this because God told us to do it. И тя ни каза, мисля, че ние правим това, защото Бог ни е казал да го правим. И се засрамиха.
So we continued to meet together. Така че ние продължихме да се срещаме заедно. 72 teenagers got saved. И след това 72 тинейджера се спасиха. Now, we did the preaching. Ние направихме проповядването. She never said another word. Тя никога не каза някаква друга дума. I know that on the judgment day, Аз знам, че в съдния ден there'll be 72 marks beside her name. ще има 72 отбелезвания, които са върху нейното име, че тя ги е спечелила. If it had not been for her, we would have stopped. Ако не беше тя, ние щяхме да спрем. To this day, I don't know that she knew a single verse in the Bible. И до днешен аз не знам тя да знае поне един стих от Библията на Исус. I Или mean, да знае един. we honestly thought of her like a pagan. Ние, честно да си кажем, я смятахме или си мислехме за нея като езичница. She knew no theology. Нямаше никаква теология, не знаеше. But she was there with the right word at the right moment. Но тя беше там с правилното слово и правилния момент. And it was very difficult for me. И беше много трудно за мен. I didn't even think she was saved. Аз дори не мислех по него време, че тя е спасена. I couldn't understand why she would come. Аз не разбирах тя защо идва тя. She, we'd pray and she'd just sit there. Ние се молихме, тя просто седеше там. We'd read the Bible and she'd just sit there. Ние правихме изучаване на Библията, тя просто седеше там. Never said a word. Никога нищо не каза. Until one day. Докато един ден. All our theology Всичката наша теология или was богословие good. беше добра. Our understanding of God was great. Нашето разбиране за Бог беше прекрасно. But she had the right word at the right moment. Но тя имаше правилното слово в правилния момент. And it was a very hard lesson for me. И това беше много труден урок за мен. And I never forgot the lesson. И никога не забравям този урок. And I understand what you're saying. И разбирам какво искаш да кажеш. I want everybody to be a theologian. Аз бих искал всеки един да бъде богослов. I want everybody to study the scriptures and look at every word perfectly. Аз искам всеки един да може да изучава писанието и да гледа по един перфектен начин върху всяка дума, да има разбиране. I want you to look at a word in the Bible and spend 8 hours looking at that word in the Bible. Бих искал от вас, ако можех да поискам, да погледнете в една дума и да прекарате само върху тая дума, да разглеждате цели 8 часа. But if we do that, Но ако правим това, the body is dead. тялото е мъртво. And Аз ви казвам, че Стивън точно по този начин той го прави така. Не го каза само като в някакъв пример. and it's not easy to recognize these people. Не е лесно да разпознаеш тези хора. I met a woman here in Sofia. И срещнах една жена тук в София. And she told me a lovely story. И тя ми каза една хубава история. Her mother went to the sea, the Black Sea. Нейната майка е отишла до Черно море. Her mother was from Sofia. И майка е от София. And before she went to the sea, the mother took the dog to her son in Pernik. И преди тази майка да отиде на море, тя е закарала кучето в Перник. And the dog ran away. И кучето избягало. And she said, I know that dog was precious to my mother. И тя каза, знам, че това куче е скъпо за майка ми. And I said to God, it's not right. И казах на Бога, не е правилно, не е добре. She needs that dog. Тя има нужда от това куче. So she said, I know I'm supposed to go and find the dog. И тя каза, знам, че трябва да отиде да намеря това куче. So now the dog's been lost for 2 weeks. И сега кучето го няма за цели 2 седмици. She gets a picture of the dog, she goes to Pernik.
И тя взима снимки на кучето и отива в Перник. All day she walks around Pernik. Have you seen this dog? Have you seen this dog? Целият ден ходи из Перник. Виждали ли сте това куче? Виждали ли сте това куче с No one's seen the dog. Никой не е виждал кучето. She gets on the train to come back to Sofia. И качва се на влака да се върне обратно към София. And just as the train starts to move, И точно когато влака започва да тръгва, the Holy Spirit speaks to her and says, "What are you doing on the train?" Святи Дух и проговаря: какво правиш тук във влака? You're supposed to be walking around looking for this dog. Трябва да се разхождаш наоколо да търсиш кучето. I made a mistake. И тя си каза: сгреших. First stop, she gets off the train. Първата спирка слиза от влака. Starts walking back to Pernik. И започва обратно да върви пеша към Перник. Have you seen this dog? Виждали ли сте това куче? First person she talks to says, "Yeah, I've seen the dog. He's sitting right there." И първият човек, за който проговаря: виждал съм кучето, ей го е там, седи. And sure enough, there was the dog. И да, това е било кучето. She was an Orthodox Christian. И тя е православна християнка. You probably thought she was charismatic. Вие според историята смятахте, че тя е харизматичка. She goes to the church and she lights her candles. Тя просто си ходи в църква и си пали свещите. She doesn't read. She doesn't understand the Bible. Тя не разбира Библията. She tries. Тя опитва. But she just doesn't understand it. Но тя не я разбира. She was spirit-led. Тя е била водена от духа. Without having any understanding of really what that meant. Без наистина да има разбирането какво означава това. Do I wish she had our theological understanding? Yes. Дали бих искал аз, или дали бих си пожелал, или за нея да пожелая тя да има богословско разбиране? Да. But I have to tell you, when she has a whole list of these stories. А тя има цял списък с такива истории. It's amazing how many times she has things like this happen. Но чудещо е колко много пъти тя има подобни неща да се случват. When she talks to her Orthodox friends, когато тя разказва тия неща и ги говори с своите православни приятели, see, she can reach them and you can't. Тя може да ги достигне, а вие няма да можете. So, you're right, she doesn't have any good theology. Прав си, да, тя няма никаква добра теология. Няма богословско разбиране. God is using her. Но Бог я използва. That's very great. Do we recognize such an example, such a sister, such a woman like our sister, because she's not saved actually? Without true understanding of who Jesus Christ is, these people are not really saved. God decides who's in the body, not us. Бог решава кои са в тялото и не ние. You know, if you look at the creed that the Orthodox read, I believe in the one Father and I don't. Символ веруето православното. It says all the right things. Там се казват правилните неща. Does anybody have? I can't remember the creed. Does anybody remember it? Някой помни ли символ веруето? Съдържител, творец, на всичко видимо и невидимо. Един е Господ Исус Христос, Сина Божий, от Отца рожден много, сведена от светлина, Бог истина от Бог истина, роден и сътворен, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало, който заради наш човечество, нашето спасение, слезе от небесата и се въплоти и стана човек, и бе разпънат и умря и възкръсна. Как беше по-нататък? И пак възкръсна на третия ден според писанията и пак ще дойде да съди живи и мъртви. И в Духа Света го, Господа, животворяща го, който от Отца изхожда, на когото се покланяме заедно с Отца и Сина, който е говорил чрез пророците. В една единна свята Вселенска апостолска църква чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. And you have to say that's about the most compact gospel message there is. И вие трябва да се съгласите, че... На кой ще благовестваме тогава? Като те са в тялото и ние сме в тялото и всичките в тялото. На кой да благовестваме?
Нали трябва да преведа първо. If you actually believe that creed, Това е, може да кажем, че синтезирано най-пълно благовестие. Ако повярвате това, то е символ верою, you've accepted the basic gospel message. Вие сте приели основното послание на благовестието. Now, would I like to see them go on from there? Yes. Would I like to see them go on from that point? Yes. Дали бих искал да ги видя те да тръгнат от тая точка? Да. But you've got to say that that is all the essentials are covered in that creed. All the essential things of Christianity are covered in that. You want to say? In that thing, everything is necessary. Всички основни неща, всичко, което е необходимо, е покрито в този символ вера. Okay, we said 20 minutes and we've gone 25. Казахме 20 минути, вече сме на 25-та. So the food is over there. Why don't you pray? Храната е там, защо не се молиш? Господи, ти благодарим за храната и за хората около храната. Благославяме Твоето име и ти благодарим за всичко. Амин. Amen.